този човек трябва да гори в недъра. Сега, за тези от вас, които още се чудят за какво става дума и така нататък, сега ще ви кажа отговора. Днес ще експоза най-големият Gen Z хейтър в цялата вселена, а именно Angry Guy. Сега, този човек не е от България, а е от Америка. Но все пак аз мисля, че трябва да го експозна, защото този ненормалник говори глупости за младите и пълна дезинформация. И сега ще ви пусна няколко клипа. Angry Guy here, and Gen Z is dying and no one seems to care why. This is really feel-good news, and I wanted just to share it with you because it makes me excited and really ecstatic. Но чакайте, има и още. Gen Z won't see 30 years. Many of them will not see 30 years. Yeah, you know, there's those scumbags. Those scumbags, they're not going to be here very long. And I take joy in, you know, anything that they love going away. So as you guys can see, this is an interesting article. It says more young Americans are passing, and it's not because of the vid. I think this is a very, very interesting fact, and it's like I think it's pretty darn cool. I think it's really, really cool what's happening here. Да, на втория клип трябваше малко да го изрежа така нататък, защото той е тапанар, като влизаше в Google, там интернет, докато четеше едно от тези статии или какво да е там, този педерас май беше забравил така нещо, че трябва някои работи там да ги цензурира и така нататък. И аз затова трябваше да ги изрежа. Така че да, заради това на тази част не можеха да се виждат субтитрите, но поне имаше звук, така че да, пак се разбираше. И сега знаете за каква дума става това изчадие на мрака на пещерата, който мрази Gen Z толкова много. И само тук силно се питате, добре, то сега след като има такъв човек, то сега силно трябва да има и такъв, който да отвърне на удара с удара. Ами хора, сега ще ви представя нашият адвокат, а именно Philosophical Gamer. Да, този човек пак е американец, но този човек е от милениал, смисъл млад милениал. Не знам на колко години е, некъде нещо типа ранните 30, нещо такова. И този човек се занимава с такава работа, той си направил YouTube канал, така че да предпази нас, Gen Z, от такъв тип хейт от Angry Guy кацай от други такива бумери, дето смятат, че Gen Z и така нататък не може ли да работят, се правили глупости и така нататък. Сега това де тук сега ще кажа е от Америка, това в България не знам дали го има, но това дето забелязах, че от видеята на Philosophical Gamer, то там се има подобни случки от типа как бумерите все мразили Gen Z, но пък обаче Gen Z не искали да работят, защото им плащали супер минималната заплата, пък в Америка цените на сметки, храна и така нататък са се вдигали супер много. И да, сега това в България не знам дали го има, но ако някой работи в България, там такъв тип работи, дето Philosophical Gamer говори в YouTube, може да ми пише коментар дали тези неща се случват така и в България или само и в Америка. Да, така че сега цял този Angry Guy трябва да бъде кенселнат от обществото, защото този човек е истинското зло. Значи сега силно тук се чуете, добре, след като този човек е получил толкова много хейт, сега силно тук се питате, за какво все още има абонати и още го гледат? Ами хора, сега ще ви покажа какво качва този човек преди и какво качва сега. Да, сменил се контента, очевидно, защото заради голям хейт. И то сега между другото, то сега ако искате видео пак за Gen Z и така нататък, като цяло ще направя видео по някое време, няма да е скоро, но ще видя кога. Така че, аре чао!